Вие сте с борсовата информация на AgroTV, а аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Цените на основните зърнени контракти по световните борсови пазари се раздвижиха през седмицата. Много от тях отново тръгнаха нагоре след известен застой. Пшеницата в САЩ отскочи нагоре с 28 долара до 307 долара за тон. Хлебното зърно във Франция качи 19,50 евро до 238,50 евро за тон. След сериозен спад цените в Украина и Русия също се повишиха, съответно с 7 и 10 долара до общо 250 долара за тон и при двете страни. След две поредни седмици без промяна, царевицата в САЩ също направи сериозен прогрес в цената си, отбелязвайки ръст от 32 долара до 286 долара за тон. В Украина тя също нарасна с 6 долара до 270 долара за тон. Ечемикът във Франция не направи изключение, отбелязвайки ръст от 11 евро до 214 евро за тон, а в Украина покачи цената си с 1 долар до 238 долара за тон. Рапицата в Европейския съюз и Euronext претърпя сериозни флуктуации през последните 10 дни и сега е единственото изключение с намаляваща цена минус евро и 50 цента до 509 евро за тон. На борсата в Ротердам нерафинираното слънчогледово олио буквално се изстреля нагоре, добавяйки 140 долара, с което достигна до 1680 долара за тон. Рафинираната захар също отбеляза голям скок с 39,90 долара до 462,40 долара за тон на борсата в Лондон. На Софийската стокова борса котировките през седмицата останаха съвсем близо до предходните. За хлебна пшеница цените са 390-400 лева за тон продава. Търсенето при царевицата е на цени от 380-390 лева за тон, а при маслодайния слънчоглед анонсите са от 980 до 1050 лева за тон при купувачите и 1150 лева за тон при продавачите. Всички цени са без ДДС. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.